Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft, където ще играем Build Battle с By Monster. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. И най-важното нещо днес, в 17.00 започваме Live от Gaming Маратонът, така че идвайте и да се забавляваме. Ще играем GTA 5 онлайн с монстъра, като ще направим най-голямата криница, правена до сега. А именно тя ще бъде из целия град, като условията ще отговарят на оригиналната криница. Линк към Facebook страницата ми, където ще съм на живо и ще може да го гледате това нещо, може да откриете в описанието най-отгоре, а сега ви пожелавам приятно гледане. Банан, бутон, ай банан да правим! Ще направим танцуващия банан, знаеш го, нали? Да. Това не е нещо, което аз бих построил, но това е твоя клип, ти решаваш. Чакай, тук ако ще го почнем, чакай. Добре, обувките му бяха бели, чакай, нали? Да, ама ще го очертаем в черно. Е, това винаги ще го направя. Пиксел арт правим, само че прав. Да го запълвам. Вау, ти веднъж да вземеш сняг, не мога да повярвам. Така добре ли? Предполагам. Чакай, знаеш какво, аз ще му почна формата. Искам ти да му направиш. Монстър, искам ти да направиш останалата Телич. Част и ръцете му. Не знам какво беше там. Ей, така някак си беше, нали? Чакай. Не помна. Аз още си мисля формата му как беше. Това ще е много трудно. Нещо такова. Тук му беше устата. Опала. Монстър, какво ти стана, бе? Така. Е, това му устата. Така, монстър, прави му ръцете. Ами ти какво мислиш, че прави? А, добре, не те виждам. 4 минути имаме достатъчно време. Взимам жълто, за да запълвам. Май, по принцип 3D банан може да спечели, ама и това би трябвало да успее. Не знам, надявам се. Давай нагоре, аз запълвам. Чакай, че измислям в момента. Чакай сега другата страна, паличка. Я. Това какво е, бе? Ева. Ох, майко. Когато правим банан с трева. Го направи. Така, вдигам го насам. Сега да видя обаче. Ето кога долу ще му сложа малко тръвичка между гащите. Между гащите. Аз тук ще му почна очите. Така. Права чата беше към очите. Дам. Давай така. Окей, също... ще го издърпа малко напред, за да му отиват очите повече. Чакай. Мара, ако бяхме направили банан да се бие с маймуна, ще да бъде много яко. А окото обаче ще му го изтегля малко напред. Аз почвам да го... Ето така. Запълвам. Хе-хе-хе, я бой! Добре. Така, пълни, пълни, пълни банани ти. Готово. Искаш да му направя една шапка. Чакай, оп. Монстър, ай му направя една шапка. Чакай, това ще го махам. Не, брат, не мисля, че ще стане. Козирка, шапка с козирка, що не? Само убивай се, като искаш. Не, добре, няма. Така. Вижда ли е по-добре с очерта на трева или без нея? Без нея, без нея, без нея. Чакай, чакай. Но не, така си личи всъщност повече, виж. Добре, добре, да се видим така. Ми, езиче му му направим както стърчи, искаш? Не, по-скоро не, тук ще му да направим езика, и така се прави език, стой. Какъв цвят беше розов, и така се прави език. Оп. Да, така ме кейфи май. Това ми прилича на SpongeBob. Можем да му добавим нюанси на... Абе, Васе, шо, не му направиш очите малко по-е така да външите... Не. Разчупени. Да, така изглежда по... А, да, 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 така, виж тук не си го назложил. А, също, да, да, да. Аз си гледах, че имаше нещо, да виж, не си викам. Чакай, тук тия гли трябва да ги има, ето така. Какво трябва да има? Тук защо не си ги сложил, бе, аз съм слагал, ама тук съм забравил. Мисля, че това е добре, мога му направим някакъв пот.
който да си контрастира с банана. Ми... чакай. Пробвай всякакви неща, аз не знам, жълто и синьо може би. Не, син, бяло, бяло ми се да го направя. Син. Я пробвай син. Побъгна е, погледни го колко е сенчето. Синичко. Стой. Да, само синьо не сме използвали, често казано. Не заради това, че не си го използвал. Синьото най-добре върви на сир на жълто. Е, перфектно. Ей, монстра моден дизайнер ще става. Как да е? Какво става? Можехме да го направим очила, ама по-добре да не пипаме, че няма време. Ей ти корица. Оп. Разкари се оттам. И за първото е нашето. Е, мусорого банан. Ха-ха. Помниш ли като играхме на развален телефон, някой беше направил пресен банан? Като дума. Или ти не беше тогава, ти не беше май. Не, бях тогава, бях. А, като говори... О, пресен, айде, нашия! Айде, бананчо! Като говори за развален телефон, знаеш ли какъв е следващия тип, който направи? Развален телефон... О, имаме легендарита! Имаме легендарита! Ей, Тони го смени на супер пул в последния момент. Какъв е тоя сандвич? Какъв е тоя сандвич, човек? Човек, който яде банан! Репорт! Ай! Репорт! Банана прониква в жената! Не знам дали това е жена обаче. Жена беше. Белки от банани. На банани. Да. И защо правим? Ама са ги направили да... като натискане на TNT-та. Маймуняк. О! Его турбо. Е, тук са наблегнали на маймуняка, банана го няма. Това е като гондола. Да, това щях да кажа. А! Така искам да се опитам. Това не за репорт или не? Трупа, че е нещо за репорт, аз това се чудя. Аре, няма го репортно, защото пича се е пострада, не си личи. Още една маймуна. Ама... защо банана има формата на тър. И аз това се чуя. На джей по-скоро. На джей по-скоро. Брат, ако не спече... тък му го казах, бе! Ако не спече... Репортни го, може го кикнеме, защото има седмо член. Така че да. Бум, репорт. What? Какво? Не, съжалявам, не. Нашто е второ? Как това печели? С две точки. Аз си мислех, че онова там ще ни бие, а то това тук. Бананите не са такъв цвят, не са такава форма, не са толкова дебели. Пича дори не беше... Това няма значение. Така, значи... това последното какво е? Какво е това? Не знам, Крион. Аз съм го чувал, ама не знам какво е. Train Station Baby. Има бебе. Искаш ли да направим някакво зверско бебе? Бебе дракон. И то ще гласуват за слънцето. А, сещаш ли се за този жълтия покемон, ако се падне бебе? Няма слънце. Има ли покемон слънце? Чакай. Искаш ли да направим ра, египетския бог? Как се прави ра? Бога слънце, ми напиши ра, просто и ще го видиш, има клюн, има като птица е. Като птица, ама е човек птица. Като птица, да. Като кокошка. Всички знаят, да. Кокошка. Така, добре, ама аз трябва да гледам от това, защото аз не мога да го нарисувам. Добре. Включил съм си го... Прати ми билда, който гледаш, за да знам как го правим да не го факъртнем. Трябва да направим и жезъла. То не е билд, бе, човек. Аз го гледам на картинка. Е, даде, прати ми картинката, за да знам кой от всичките дизайни. То знаеш колко много дизайни има това нещо. Добре, е така го правя странично. Застанало. Уинк-уинк. Ай, ти избра най-ужасното от абсолютно всички, но добре, ще мисля. Еми аз какво да направя, давай, прави му другия крак отпред. Чакай, че търся кафяво. Къде да това го знам? Това е задния крак, така ли? Да, това е задния крак. Къде да го знам как изглежда най-добре това? Имаше жълти билдове, примерно можеш от смайт билда да видиш. Там изглежда... но това само краката са му така. Трябваше по-близо човек, пак го направи гигантско. Добре бе, ето приближавам. Така добре ли ти? Или още по-близо. Ей така. А хората да изобщо мислят, че ще си изгуби времето. Не бе, няма. Всички го знаят, какво се правиш. Така. Аре, правим поличката. Чакай, че кръка ми е твърде къс. Така, давай. Ама... аз ще следвам теб и ми брат, знаеш ме, къде ми... добре, давай нагоре, защото ти много време губиш. Ами аз много време се чудя как ще го правиш. Аз го правя както ми падне, защото това нещо няма идея как ще го направим. Имаме 5 минути, времето ни почти изтече. Как? Абе брат, минува една минута. Повечето хора се чудят как да го направят за една минута. Добре, аз ще взема някак... по снимката ще взема злато, за да почва да слагам малко отгоре.
Е, тук слагай злато, да, е това цялото, е така. Целият ред, дето е до тука, е така. Опа. Давай. Така. Не бе, цялото трябва. Да, още един ред не горе, още един ред не горе. Целият златен. Давай. След което синьо. Дай го, ще му сложа нещо на кола, на някакво пишу се едно, стои. Служи му, аз почвам тялото. О, това ще стане яко, измисли го. Ай, брат, направи му много гигантско тялото отново. Чакай, спокойно, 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 спокойно. Няма да успеем да го направим. Черно, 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 черно. Аз не виждам как мога да му направя тялото такова гигантско някакво. Аз... Чакай, добре, прави. Е, така, е, така, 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 ще го съединим, е така. Ама монстър е, трябва ми помощ, имаме 3 минути. Жезела трябва да му направим, то това е най-важното. Добре, да му почвам ли жезела? Да, да, почваме го, почваме го. Стой само една секунда, това ще е много важно да го направим така, стой. Готово, и почвам жезела се. Добре, ще... аз ще направя собствен жезъл. Ето ти е ръката му, ето ти е ръката му, почех му ръката. Е, имам пол. Насам на ще жезъл, значи. Хайде, ето тук. Да, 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 напред. Ама почи, ама почи му ръката. Ти от ръката ти как ще му направи? Ма ти му направи ръката, аз ще му направя жезъл, бе, човек. Бързо. А главата кой ще му направи? Без глав ли ще? Направим, имаме време, имаме време. Ще му направим ръката главата. Да, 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 успех, да, имаме време, да знаеш. Само и време нямаме. Е, достатъчно. Напротив. Няма да му направя ръката, казвам ти. Добре, добре, аз му направя, аз му направя. Аз не знам дали ще стигна даже и за главата да му направя, то... Та голяма кокоши глава. Какво че с тази кокошка? Че да. Тук има малко така... Брат, по-трудно нещо, не успяхме ли да захванем? Това тук трябва да си го... От тази страна не го виждам, не знам, нямам идея как трябва да бъде. Така. Тук трябва да има синьо. Тук отстрани трябва да има бяло. Мале, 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 мале. Ще ми помогнеш за главата му? Ще ти помогна за главата му, ама изчакай някакво си. Смисъл, ето тук така. Така... Тук нямам идея какво е, тук не се вижда на снимката какво е. Предполагаме синьо. Аз го почвам да симетрично, да няма що. Добре. Добре, готов съм. Така. Окото, окото, окото. Къде му е окото? Няма око, брат. Ето, ще му сложа око сега това. Съжалявам, да, да. Трябва ми помогна с... Трябва на страни, нали? Да, ето така. Няма идея, помогни ми с кариолката му. Помагам, помагам, помагам. Няма да му правим това, този слънчев обръч отгоре, нали? Не, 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 само назад. Давай надолу малко. Чакай. Това отгоре ще го направя бяло. Е така, е така. Спускай надолу, е така. Чакай, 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 виж, ще е така. До тук ще е, до тук ще е. Добре. Давай, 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 запълвай. Чакай да намеря бялото, че нали знаеш, че нямам скоро на мишката. Не, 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 цветовете, цветовете запълвай. Ама какво да запълня цветовете, те са готови. Не са готови. Синьо. Е, това е? Малко е дебело. Оранжево. Е, това тук няма го пипам. Еми... Успях да му запълня отпред леко гърдите, да имаш една дупка. Леко успях да запълня нещо. Не мога да повярвам. Слънце. Това е някакъв...
Някакво десертче, някакво бомбонче. Като лизалка. А, монстъре, приготви се да напишеш готра, като дойде нашето. Какво е това? Сън. Сън. Shadow Hex. Искаме да... Не искаш да напише сън. Е, написал го е. Слънцето пронизва. Каре. Олеле. Кой пронизва кой? Слънцето го пронизва. А, и беше на всичкото отгоре черно коше. Интересно. Ох. Това само и слънце не е. Плаш. Ужас. Хайде на морето! Не и на това. Нали? В смисъл, ако това спечели пред нас, това не истина. Не пиши God Ra, напиши God of Sun. Напиши Ra, God of the Sun. Нещо такова. Напиши го ти! Аз тръгнах да пиша на български! Бог of the Sun! Ох, брат, какво? Втори сме! Погледни, какво спечели? Погледни. И двата пъти заслужавахме победата повече от всичко. А това, как спечели това въобще? Как въобще влезе в топ 10? Не знам. Нямам никаква идея. Хората са неадекватни и ненормални. Това го осъзнахме днес. Добре, аз наистина не знам тези хора как гласуват и как така някакви смешни неща спечелиха. Но няма значение, на мен лично нашите постройки ми харесаха, ако и на вас са ви харесали, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!